Казвам се Лидия Раданова от Костандово и ние сме последните такачки на килимени, персийските килими. Персийските килими се казват персийски, защото възела е персийски и се казва сене. Работиме от 15 годишни до сега. Това все пак трябва да си упорит, да имаш внимание, следва ти е насочено вниманието в килима. Мислим, че трябва да се запази тази традиция, защото е нещо ценно.